Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Цветан Христов повдига един много интересен хипотетичен въпрос. Кой би бил победител в едно евентуално състезание между Ферари F2004, световния шампион от 2004 година, най-бързата кола в онази епоха, с супер ефективния двигател V10, по-лека от съвременните автомобили и модерен автомобил от Формула 1, карани двете коли от двама млади пилоти, да речем Ландо Норис да кара Ферарито и Джордж Ръсъл болида на Мерцедес. Какви биха били резултатите и супер високата скорост на Ферари от тези години, F2004, беше причината да бъдат въведени гумите с канали. Значи, примерно, тъй като въпросът включва и един и същи живот на гумите, много е трудно да се направи един подобен тип сравнение, ако се използват, да речем, едни и същи гуми. Значи, едната кола ще бъде много по-адаптирана към тези гуми от другата и ще се справи по-добре, нали, ако направят някакво мини състезание. Като чиста скорост, вероятно, резултатите са много близки. Аз изпомням Уилямса с 6 колела, който от 1982 година беше излезнал на пистата в един тест в началото на века срещу тогавашните болиди и той беше постигнал почти същия резултат. Нищо, че е толкова по-стар, от алуминий и така нататък. Значи, аеродинамиката на съвременните автомобили е несравнимо по-добра от онази, която е имало дори топ колата през 2004 година. Управлението на процесите е съвсем различно. Да, теглото е по-високо, но има много други компоненти, които биха дали страхотни резултати. На някои писти се смята, че модерните автомобили от Формула 1 постигат най-добрите възможни резултати някога. Нали? Просто развитието на техниката е такова, че въпреки по-голямото тегло, колите са изключително бързи. Вече в огромна степен, според мен, изходът от един такъв двубой наистина би се решил от гумите, използването на гумите и начина, по който те се управляват. Ако сложим съвремени пилоти от двете коли, вероятно този, който ще бъде в Ферарито на Шумахер, ще се прави по-лошо, защото той просто няма изобщо онзи опит на каране на Бриджстоун и този тип гуми, които има съвременния начин на управление на Пирели. Така че наистина са много любопитни и подобни резултати, какви биха били, но според мен е при оптимално сравнение, може би трябва с оригиналните гуми и пилот, който обаче едва ли е в кондиция вече, примерно Рубенс Барикело, да кара колата срещу пилот от модерната епоха. Разликите са много големи, но въпросът е много интересен. Що се отнася до това дали твърде високата скорост доведе до сликовете? Да, от една страна твърде високата скорост, която бе причина за това да се намали контактната площ на гумите, за да се намали скоростта евентуално в една обиколка. От друга страна, обаче, истинската причина бе тази, че всъщност Шумахер и Ферари имаха такова предимство, че Бърни и Фия се чудеха как да го намалят. Нали? Те винаги са правили подобен тип промени тогава, когато някой отиде много напред. Така беше с Макларен преди това, след това с Ферари. Имаше подобен тип изменение, което да наруши изключително финната и перфектна работа на гумите Бриджстоун с Ферари. Нали? Просто те намериха това като вариант, при който другите могат да получат по-голям шанс и те го използваха. Това го има и наистина трудно ми е да отговоря как би се развил един подобен двубой, но според мен при едно някакво приличен брой обиколки състезания, може би Red Bull-а на Верстапен или дори Мерцедеса на Хамилтън от преди две години биха били победители в едно подобно състезание, но ако ги карат Верстапен и Хамилтън, нали, няма как, за съжаление, Михаил, да върнем отново лентата и да кара Ферарито, защото тогава би било много интересно. Разликата е в много, много елементи. Значи излизането от завоите, скоростта, какво ли не е. Да, теглото е по-голямо, но то не е, пак казвам, единствения компонент. Много са вариантите. Да видим. Това би било наистина забележително състезание. Благодаря за въпроса и повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно скоро.